Професор Бозуков за втори път сяда в министерското кресло на агроведомството. Отново като част от служебен кабинет. Явно харесван от левия политически спектър, на който без съмнение принадлежат двамата с президента Радев. Бозуков стъпи върху земетръсна зона. Борбата с корупцията беше основният лозунг, издигнат от протестиращите. Земеделието стана епицентър на комисията за ревизия на предишния кабинет. Оглавявана от Мая Манолова, тя очаквано се превърна в отчаиващо политическо зрелище. Та дали професор Бозуков ще бъде засмукан в този водовъртеж е рано да се прогнозира. Пресилено казано е, че ще търся реваншизъм, заяви той, което не означава, че няма да започнат проверки по казуса Илчовски Ангелов. И отсети вече ангро хвърлени упреци ще излязат от водевилния си облик, като аргументите потеглят към прокуратурата. Професорът министър, едва влязъл в кабинета си, посрещна природозащитници, които настояват фермата за норки на Ангелов да бъде затворена. Няма съмнение, прави се, стига да нямаше съвпадение с провеждания другарски съд в Народното събрание. Бозуков очерта важни свои приоритети – опазване на горите и водите, предпоставка за ограничение на климатичните промени, качеството на храните и диалога с неправителствените организации. Като се застрахова, че не е против зърнопроизводителите, както бил набеден. Тревожен е фактът, че новият министър не споменава нищо за най-горещите нетърпящи отлагане задачи. Окончателният вариант на националния стратегически план след очакваните в скоро време регламенти. Нито дума за плана за възстановяване и устойчивост и вдигнатата посилка около тези 840 милиона за напояване. Ако разбира се, темата според Бозуков не влиза в общите обещания за опазване на горите и водите. Нито дума за оспорваните условия по мерките 4.1 и 4.2, а програмният период си тече. Професор Бозуков прави впечатление на въздържан и вежлив човек. Но това е на първо четене. Дали в белите ръкавици на ръцете не се крие юмрук? Дали той като служебният премиер Герджиков ще устои на политическите заповеди отгоре? Това не е безпочвено съмнение. Помним шедьоврите на лицемерието, усмивки и любезност, когато преди години Танева връча за пръв път щафетата на професора. А после той отказа да ги пусне нея и груде в министерството, за да чуе техни аргументи. Помним серията протести на биопроизводители, животновъди и пчелари пред сградата на министерството. Инатът за среща с тях също се помни. Изборите ще минат. Дано и след това не се наложи професорът да оглави временно правителство. И тогава Бозуков ще изпадне в ситуацията отмъщението на копчето. Пропуснати важни решения за бъдещия програмен период, стоварени върху главата му. Професорът е с доказан професионален опит. Но управленският опит не е за пренебрегване. Дано да не се запомни мандатът му с бисера за норките, като онзи гъските изядоха биосубсидиите по мярка 10.